Казвам се Ваня Горанова, доцент съм в катедрата по анатомия, хистология и ембриология към Медицинския университет в Варна и съм ръководител на един от малките проекти, които спечелиха финансиране на последната научна сесия, обявена от нашия университет. Като този проект е за експресия на някои транскрипционни фактори в прогениторни клетки в кората на крайния мозък при човек, който е предвиден за 1 година и включва изследването на 3 от важните транскрипционни фактори по време на развитието на човешкия мозък в феталния период, които имат много важно значение за правилното структуриране на слоевете, след това за правилното функциониране и когато има нарушения, се наблюдават някои отклонения, съответно свързани с сериозни психични, неврологични заболявания. Като този проект е част от дисертационния труд на наша млада колежка, доктора Миглена Ангелова, която е и главен изпълнител в проекта. Тя вече в продължение на 2 години изследва тези и други фактори, свързани с развитието на човешкия мозък и ще бъде главен изпълнител в този проект. Другите участници са професор Антон Тончев, който е консултант и експерт към проекта, заради големия опит, който има в тази област. Също доктор Радослав Минков, който е директор на акушеро-гинекологичната болница във Варна и той ще ни съдейства за осигуряването на човешки фетални мозъци за това изследване. Освен това е включен и един студент от 2-ти курс. Това е Иван Вълкадинов, който от 1-ви курс още проявява подчертан интерес към невробиологията и затова ние му предложихме да участва като допълващ екипа в този проект. Целите, които си поставяме, е да изследваме тези фактори, за да видим тяхното значение при развитието на човешкия мозък в времето на феталното развитие на крайния мозък при човека и се надяваме да получим достатъчно убедителни резултати, които да допълнят, да разширят знанията относно тези фактори. Задачите, които сме си поставили за изпълнение, включват вземането на фетални мозъци при спонтанни аборти от Варненската акушеро-гинекологична болница и обработката на тези мозъци за хистологично рутинно изследване и след това използваме съвременни методи за флуоресцентна имунохистохимия, които ще включиме в това изследване. Нашия проект е изключително авангарден, защото работата първо с човешки материал е много трудна и тя не може да бъде заменена от работата с животински опитни постановки. Освен това, нашата тема, засягаща кортикогенезата при човека, е от значение не само за анатомията, ембриологията, но също така и за специалности като неврология, психиатрия, където редица заболявания все още са с неясна етиология за които заболявания се търсят все по-упорито причини и фактори, действащи именно през тази фетална кортикогенеза.